Огромно срутване на скална маса в Искърското дефиле в района на село Елисейна. Няма пострадали хора. Участъкът остава затворен. Създаден е щаб от геолози и алпинисти, които огледаха района и започва неговото обрушване. Наистина, срутището е много голямо. Силвестър Сталоун е български гражданин според фалшив паспорт. Какво още откриха полицаите при задържането на фалшификаторите? 10-дневна карантина. Ако при прибиране в България нямате документ за отрицателен резултат от PCR, до кога ще е в сила това изискване? Това са новините в 18. Добър вечер. Огромно срутване на скална маса в Искърското дефиле. Над 2000 кубика затрупаха пътя в района на село Елисейна през нощта. Няма пострадали хора. Участъкът остава затворен и в двете посоки. От рано сутринта започнаха огледи, за да се прецени има ли риск от повторно свличане. Включваме Зоя Велинова с подробностите. Зоя, какво се прави в момента и какво видяхте през деня? Добър вечер. Срутището е точно зад мен. Високо е около 4-5 метра, може би и малко повече. Запознати казват, че е дълго. Тази скална маса по пътя е дълга близо 30 метра. Това са над 4000 тона скали, които са паднали. Представете си колко е голямо. За съжаление, има опасност от падащи камъни. Не случайно не ни разрешаваха да излъчваме от тук, тъй като е застрашен живота ни, но ще опитам да предам информацията. И така, до преди 10 минути тук работеха предимно алпинистите, които обрушваха терена. Сега вече дойдоха, както виждате зад мен, тежкотоварните машини. Има верижни машини, има 8 специализирани машини, които вече почват да товарят скална маса. Нещо много важно да кажа, въпреки че срутището е голямо и е запрепречило пътя, няма изолирани селища в района. Най-пострадали са 3-4 села, които са намерили обходни маршрути. Днес децата в тях не бяха на училище, но кметовете им лично разговарях с тях. Казаха, че от понеделник по обходните маршрути, макар и по-черни, по-бавни, ще стигнат до училище. Ето и подробностите. Според първоначалната оценка на 4000 тона скална маса се е свлякла тази нощ в Искърското дефиле. Геолози твърдят, че било въпрос на време срутището да се активизира. То се намира в един разлом. Това нещо не може да бъде предвидено. Тук зоните, скалите и така нататък са известни, че те са силно изветрели, говоря за огромни количества и обеми. И никой не може да предвиди кога ще се случат тези неща. 8 тежки машини от ранните сутрешни часове започнаха да изгребат падналата скална маса. Създаден е щаб от геолози и алпинисти, които огледаха района и започва неговото обрушване. Наистина, срутището е много голямо, така че работниците работят много внимателно. Наложило се спешно да се отстранява скален къс от магистралното ЖП трасе по основната линия София-Варна. Голям камък от срутището е бил в габарита на единия коловоз, без да засегне железния път. Колегите от НКЖИ веднага създали организация. Движението е било по втори коловоз, а камъкът е бил разрубен и отстранен. И движението на влаковете е устойчиво и нормално. По обяд, 4 алпинисти, разделени на 2 екипа, започнаха огледа на скалата от 50 метра височина. Качваме се в момента, започваме, предприемаме действия за обрушване и сваляне на скалната маса, която е опасна, която е тръгнала вече да пада надолу. Обрушваме с хидравлични крикове, с въздушни възглавници, където е нужно на ръка, с крикове. От пътната агенция няма да бързат с ремонта на участъка. След обрушването вече можем да започнем с укрепването не само на свлеклия се скат, а и на съседните, тъй като има опасност от ново сличане. Няма да бързаме, за да може да укрепиме
устойчиво всички срутища. Ще бъде направен проект наново да се поставят и мрежите от високо якостни и така нататък, да бъдат анкерирани по новите места, където ще бъдат, нали, свалени и скалния венец отгоре. За хората от населените места в района има обходни маршрути. Има деца, има работещи, за всички има организирани обходни маршрути. За тези, които живеят в Елисейна и следващите села до Своге. Иван Димитров живее от 57 години в Елисейна. Твърди, че пряк черен, трудно достъпен за леки коли път, е единствената връзка с Габровница и Очин дол и скъсява с километри разстоянието до Своге. Сринта минахме тук, обаче не беше толкова кално. Аз бях втора кола, защото го знам, пътя, района ми е познат. Това е единствения път, който може да се предвижат и линейки, и бързо, и храна да се предвижат за тия села нагоре Елисейна, защото нагоре има още села, които са откъснати. В ранния следобед започна разширяването и на този обход. В крайна сметка до момента никой не се ангажира да каже точно кога ще бъде отворен пътя през Искърското дивеле заради това срутище. Но при всички случаи първо ще бъде почистено, едва след това укрепено и чак след това ще бъде пуснат пътя, така че не можем да се ангажираме с точна дата. Надяваме се през следващата седмица да има повече яснота към вас, колеги. Зоя, пазете се с оператора, защото преди малко видяхме, за малко не ви удариха камъни. Очевидно мястото въобще не е безопасно. Другите теми в посвета и у нас. 9 задържани и 6 с обвинения при разкрита от антимафиоти и спецпрокуратурата печатница за фалшиви евро и долари. Супермодерната печатна машина е открита в помещение, където в края на 2018 година разследващите намерили същото производство. Най-голямата изненада обаче е открит, произведен от групата паспорт на холивудската екшн-звезда Силвестър Сталон. Иво Никодимов работи по случая. Фалшивият български паспорт на екшен-героя Силвестър Сталон е намерен в работилница за производство на лични документи в село край Пловдив. Групата го била направила, за да показва на клиентите си какви възможности има. До тази находка разследващите стигат след получен сигнал за производство на фалшиви долари и евро. Първо намират печатницата за пари. Гараж в хотелския апартаментен комплекс в Слънчев бряг. За разследващите е невероятно, че това се оказва същото помещение, в което вече са намирали такова производство в края на 2018 година. Мястото е абсолютно идентично и мога да кажа, че хората професионално се занимават с това и имат изключително престъпно изградени навици. Оказва се, че и част от хората са същите. Единият получил условна присъда, а вторият с все още висящо дело за производство на фалшиви пари. Променили само организацията и станали по-предпазливи. А именно лидера не се вижда с никой от крайните купувачи на валутата и на документите. Има ли обаче стройна система от посредници, която била разделена на две групи? Едната събира поръчките, а другата прави доставките. И на мястото на конфискуваната от разследващите през 2018 година техника взели значително по-модерна. Качеството е много добро. Поне аз така го определям. Сега има голяма степен от всичките защити ги имат конкретните банкноти. Защитата, с която банкнотите разполагали, позволявали те да преминават без проблем проверката през ултравиолетови устройства в магазините. Не ги разпознавали и по-старите поколения банкнотоброячни машини и банкомати, които все още са масово използвани в Близкия и Средния изток и по екзотичните острови на Индийския океан. Групата се е занимавала и всъщност е извършвала дейност по изготвяне на неистински документи, основно и единствено долари и евра, което е много характерно. Има лични документи, шофьорски книжки. Иначе фалшивите пари, които са задържани по време на самата операция, са около 360 000 долара и около 410 000 евро. Фалшивите лични документи пък са произвеждани в работилници на две места, освен в Пловдивско и в село Крайшумен. За тях се търсили основно клиенти чужденци. Европейската агенция по лекарствата издаде условно одобрение за употреба на ваксината на AstraZeneca. Тя ще може да се използва за лица над 18 години. Заради спора за намалените доставки на ваксината на AstraZeneca, Европейската комисия публикува днес договора с компанията. Брюксел оповести и механизъм за надзор и одобрение на износа на ваксини от Европейския съюз за трети държави. Сега на пряката ни линия е Десислава Апостолова. Деси, здравей! Германия постави горна възрастова граница за ваксината на AstraZeneca до 65 години.
Какво обаче е мнението на Европейската агенция по лекарствата и има ли яснота кога ще започнат доставките? Добър вечер от Брюксел. Европейската агенция по лекарствата реши, че ваксината може да се използва за лица над 18 години, но без да поставя възрастова граница, както направиха вчера германски експерти. Експертите от Европейската агенция по лекарствата казват, че са провели изследвания между 25 000 души в три държави – Бразилия, Великобритания, Южна Африка, и смятат, че възрастните хора също ще могат да се възползват от тази ваксина. Иначе тя ще трябва да се поставя по същия начин, както и предишните две ваксини, в две дози. Разликата е, че технологията при ваксината на AstraZeneca е различна. Чуйте още. За мен е удоволствие да обявя третото положително мнение за даване на разрешение за употреба на ваксината на AstraZeneca срещу COVID. Това разширява набора от ваксини в страните членки на Европейския съюз, които ще помогнат за поставянето на пандемията под контрол и за защитата на гражданите на Европейския съюз. Сега Европейската комисия трябва да даде условно разрешение за пазарен достъп на ваксината и след това, разбира се, остава големият въпрос за доставките към държавите членки. Нашите зрители знаят, че компанията обяви, че ще съкрати значително доставките за европейските държави. Това породи спор с Европейската комисия, която днес публикува договора с AstraZeneca, от който става ясно, че всъщност трябва... Компанията е трябвало да достави от 80 до 100 хиляди, дози ваксини в първото тримесечие за европейските държави. Очевидно това няма да стане. Предстои да видим как ще се развие този спор. А днес европейският комисар по здравеопазването обяви нов механизъм за презастраховане в бъдещи при подобни случаи. Чуйте. Днес създадохме система, която ще ни позволи да знаем дали ваксини се изнасят от Европейския съюз. Увеличаването на прозрачността е свързано с отговорност за Европейския съюз да одобрява износа на ваксини заедно с държавите членки. Следващата ваксина, която ще получи одобрение в Европейския съюз, да бъде тази на Джонсон и Джонсон. Да, благодаря ти, Деси. Аз ще допълня по темата и това, че Русия предлага на Евросъюза 100 милиона дози от ваксината си Спутник V през второто тримесечие. Количеството е достатъчно, за да бъдат ваксинирани 50 милиона европейци. Спутник V все още не е одобрен от Европейската агенция по лекарства. Русия подаде документи за това на 22 декември. Унгария стана първата страна членка на Европейския съюз, която одобри произведената в Китай ваксина срещу COVID-19. Забавянето на доставките на ваксини вече предизвика проблем с имунизационните програми, в някои европейски държави. Заради недостиг на ваксини в Париж и още два френски района спират поставянето на първата доза. Париж. По план този имунизационен център трябваше да отвори в понеделник. Но за сега дейността му остава замразена. Подготвихме всичко за 72 часа. Трябваше да отворим на 1 февруари, но властите ни казаха, че заради недостига на ваксини няма как да започнем да работим. След скандала в началото на годината за ниския брой вакцинирани, Франция ускори имунизацията. Но сега се оказа, че доставките на ваксини падат с 25%. Имунизацията в Париж и други два френски региона продължава само с поставянето на втора доза на ваксината. Недостигът на препарата засяга хората над 75 години и здравните работници. Предпочитах да се вакцинирам по-рано, така щях да се чувствам по-сигурна. Опасенията в Испания са, че заради забавянето на имунизацията, третата вълна на COVID-19 трудно ще бъде овладяна. Заради недостига на ваксини, Мадрид спря имунизацията. Поставя се само втората доза. Ситуацията е изключително неприятна. Испанците, европейските граждани бяха подготвени за вакцинацията, а сега няма ваксини. Португалия обяви, че удължава с 2 месеца първата фаза на вакциниране до април. Лисабон очаква да получи забавените доставки в средата на март. В Германия също има недостиг на ваксини. Здравният министър обяви, че за страната предстоят 10 тежки седмици. Световен мащаб, държавите, които са вакцинирали най-много голяма част от населението си, са Израел, Обединените арабски емирства, Великобритания и Сърбия.
От днес до края на април влиза в сила изискването пристигащите у нас граждани да предоставят отрицателен резултат от PCR-тест. Хората без такъв тест ще бъдат поставени под 10-дневна карантина. Това обаче не важи за българските граждани, уточни вчера здравният министър Костадин Ангелов. Те имат право да си направят PCR или антигенен тест тук до 24 часа след пристигането си. Границата с Румъния, Дунав мост. Къде ви фигурират имената и къде пише PCR тест негатив? Хората показват документ на телефона. И ние го виждаме и го приемаме и влизат. Ви не може да не го покажете и трябва да влезете в карантина. PCR, господине. Вие сега защо ми казахте, искаме такова? Молите се, как да стане? През целия ден здравните инспектори на граничния пункт в Русе обясняваха на гражданите, че който влезе без отрицателен PCR тест, подлежи на 10-дневна карантина. Няма право да направя срок от 24 часа, както беше преди в заповедите. Ако е отрицателен PCR, се отменяше карантината. Вече не може. Задължително оставя в 10-дневна карантина. Летище Варна. За туристи без представен PCR тест ще бъде направен компромис. Следващите няколко дни ще бъдат допускани в страната с възможност да направят тест у нас, обяснява главният секретар на РЗИ и Варна. По отношение на тях ще бъдем толерантни, ще им дадем възможност в рамките на 24 часа да се направят PCR тест, който съответно да представят, и тези хора ще бъдат освободени от карантина. Вчера здравният министър обяви, че още на 27 вечерта са изпратени указания до всички директори на здравни инспекции в страната. Българските граждани да могат да си правят тест и у нас, а да не идват с готов. Тези хора ще бъдат поставени под карантина или ще им бъде извършен антигенен тест на влизане, или в рамките на 24 часа ще се извърши PCR тест и съответно при отрицателен резултат карантината ще се вдигне. Ванеса се връща от Виена с полет до летище София. В сряда се обажда на Здравното министерство, за да разбере при какви условия може да пътува. Излишно питах дали могат да се направят тест тук или дали трябва да разпечатам документи. Нещо. Те казаха не, трябва да дойдете с негативен PCR тест. От Здравното министерство за сега не получихме отговор, влезли ли са действително в сила промените в заповедта. С промени в плана за вакцинация ще се даде възможност на членовете на изборните администрации да се вакцинират в настоящата трета фаза. Това беше решено на работно съвещание при премиера Борисов днес. На него стана ясно, че България ще разполага с 18 милиона дози ваксини по всички договори, които Европейската комисия сключва с компаниите-производители. Ирина Цонева с подробностите. В третата фаза на вакцинационния план ще бъдат включени всички участници в изборния процес, включително тези, които външното ни министерство ще изпрати за изборите в чужбина. Това са членовете на секционните избирателни комисии, на мобилните избирателни комисии, членовете на РИК, на ЦИК, да им дадем възможност при желание от тяхна страна да бъдат вакцинирани. Ще осигурим достатъчно количество от необходимите от тях ваксини. Става дума за около 80 000 души, като програма минимум е целият състав на Централната избирателна комисия. Ние разполагаме с 5 болници, които са разпределени във всички точки на страната, така че може да се окажем съвсем полезни в този процес. Премиерът Борисов подчерта, че броят на ваксините, които получаваме, както и тяхната цена, са договорени с Еврокомисията, а гаранта е Европейската агенция по лекарствата. Нито ден няма забавяне на ваксинациите. В момента, в който дойдат съответно продуктите на различните компании, на следващия ден, спазвайки технологията, се поставят. По сметките на премиера, страната ни ще получи общо 18 милиона ваксини за 7 милиона население. Прозрачността на изборите, макар че изборите ги прави Централната избирателна комисия, не ги прави правителството, е изключително важно. И затова положете усилия не само от Централната избирателна комисия, нейните членове, районните избирателни комисии, но и всички, които доброволно и безплатно желаят в секционните избирателни комисии да бъдат вакцинирани. Вицепремиерът Тончев заяви, че се търсят всички възможности изборният процес да бъде максимално прозрачен. Подчерта, че ние сме от малкото държави, в които всеки протокол от СИК е публично достъпен. Допълнително всеки, който проявява желание, от международна организация до неправителствени организации в България, има право да участва като наблюдател в изборния процес.
Колкото повече наблюдатели, толкова по-добре. До момента външното ни министерство е получило съгласие от 33 държави за разкриване на избирателни секции. Вече сме поискали с точната дата искане за откриване на избирателните секции в всички държави, в които имаме посолства или акредитирани посланици. И Захариева и Борисов обаче са на мнение, че заради пандемията и датата 4 април, когато е католическият Великден, гласуването в над 2/3 от европейските държави ще бъде затруднено. В тези държави членки, където се забранява влизането в тях, има вечерен час от 18 часа. Повече от двама души не могат да се разхождат по улицата. В Великден организацията на изборните секции ще е изключително сложна. Съжалявам, че не е помислено за това, но... Наред с предвиденото вече финансиране за предпазни средства на членовете на избирателните комисии в чужбина, премиерът поиска да се изпратят и всички необходими количества PCR и антигенни тестове, за да може максимално да се улесни процеса на гласуване зад граница. Той отговори и на отвореното писмо на ресторантьорите днес, в което те искат от него точен отговор при какъв процент заразени ще бъдат отворени заведенията. С огромно разбиране се отнасяме и ние също искаме да отворим заведенията за хранене. И ние също искаме, но казахме от първи магазините в моловете, фитнес залите, културните мероприятия, учениците. И ако не се вдигне много нивото, тогава вече ще мислиме на заболелите, ще мислиме и за заведенията. В момента всичко друго работи и заради майсторското по думите му управление на кризата имаме най-добрите резултати в Европа. Започна записването при личните лекари на всички, които желаят да се вакцинират срещу коронавирус. Записването може да бъде по телефона или след посещение при личния лекар. Очакванията са до края на февруари да започне четвъртата фаза от националния вакцинационен план, която е част от масовата вакцинация. Доктор Абдулах Заргар, който спаси болницата в Исперих от закриване, вече няма да я ръководи. Решението е на местния общински съвет. Причината е, че все още няма българско гражданство и с промяната в закона за публичните предприятия не може да ръководи здравното заведение. Назначен е нов конкурс за директор, а временно изпълняващ длъжността ще бъде доктор Иван Гайдаров, началник на отделението по реанимация. БНТ ви показа първа репортажи за доктор Заргар и за подписката, която местните хора направиха в знак на обич и подкрепа към него. Желанието им беше той да получи българско гражданство и да остане директор на болницата. И в последния си работен ден като директор на болницата в Исперих, доктор Заргар се вълнува само от едно – как да помогне на пациентите си. За мен е основният цел да съм полезен. Да съм директор, да не съм управител, да не съм... Не е много важно. Важно е да мога да помагам. Това е основното. При освобождаването на доктор Заргар от ръководния пост в Общинския съвет е внесено предложение лекарят от Иран да получи като бонус за доброто си управление 10% от печалбата на болницата. Доктор Заргар от сега е разпределил сумата. Ще я дари за развитието на здравното заведение. Не случайно заради всички добрини, които е направил откакто се е установил в Исперих, докторът е любимец на местните жители. След репортажа на БНТ в началото на януари е получил още по-голяма подкрепа. 7000 души са се подписали, за да получи българско гражданство. И от тук нататък вече се надяваме да бъде чут нашия глас, защото смятаме, че в края на краищата ние сме хората, които сме България и имаме нужда от такъв специалист като доктор Саркаш. Управител на болницата е много тежка работа и хората също се знаят, нашия доктор Заргар, колко денощи не е спал, нали? Той е едновременно и доктор, и менеджер. Веднъж вече е подавал молба за българско гражданство, но му е било отказано. Имало е условна присъда за недекларирана валута при влизане в България, която обаче отдавна е изтекла. Сега, както той, така и неговите съграждани се надяват молбата му да бъде удовлетворена. На запитване на БНТ във връзка с придобиването на българско гражданство на Абдулах Заргар от Министерството на правосъдието отговориха, че такава информация може само лично да бъде предоставена. Сега започват спортните новини. Днес с Нора Шопова. Здравей! Добър вечер!
ЦСКА не успя да победи Пирин и двата отбора завършиха при равенство 0-0 в контролна среща в Благоевград. След мача треньорът на червените Бруно Акрапович похвали каращия пробив тима ганайски нападател Бисмарк Чарлз. Момче има фантастична скорост и знае да кара гол. Днес не се получи, ами негово движение и негов стил на игра е модерен, има фантастична скорост, има и контролна топка. Младо момче, 19 годишни мислим, така че пред него е бъдеще. Въпреки нулевото равенство, Акрапович изтъкна позитивните неща в играта на своя отбор. Доволен съм с това кондиционно, кое направихме тактически и контролирахме мача. Имахме много положения, направихме хубави акции със страни, обаче той последни пас, последни крос не вървеше днес и липсваше малко концентрация, за да караме гол. Доволни сме за това, че в този етап на подготовката няма контузни футболисти. За нас това е най-важно, да се подготвим по най-добрия начин, но като игра и като резултат, разбира се, че сме доволни. Бившият футболист на ЦСКА и настоящ на Пирин, Николай Бодуров, коментира с кои играчи му е по-лесно на терена, с българи или с чужденци. Винаги по-добре играеш с българи, по-лесна е комуникацията, по-лесно е разбирането. Колектива е определено по-добър в отбор с повече българи, но те имат, как да кажа, от ЦСКА имат амбиции, трябва да се борят за трофеи, там не могат да се чакат да се развият футболистите. Нормално взимат чужденци, не е мога да коментирам, твърде висок брой чужденци за като цяло във водещи отбори. Не помага това нещо за българския футбол, може би, но всеки си има политика и се следва и се преценява за собствения отбор. Преминаването в американския Чикаго Fire е крачка напред в развитието ми. Това заяви бившият играч на Левски Станислав Иванов. Тази сутрин 21-годишното крило замина за САЩ, където ще се присъедини към новия си отбор. С Чикаго Fire Иванов има договор до 2023-та с опция за удължаване за още един сезон. Вижте, аз съм един професионалист и когато трябва да играя за някой отбор, го правя на 100%. Така гледам професионално на нещата. Това е една крачка напред към моята кариера и към моята мечта. Моята цел е да съм жив и здрав първо, най-важното, и да заиграя, да показвам това, което мога, и там нататък ще видим какво ще се случи. Иванов не подмина темата и за бившия тим Левски, изказвайки добрите си впечатления от работата на Славиша Стоянович. Абсолютно всички контроли ги гледах. Най-голямо впечатление ми прави старши треньор, защото наистина променя отбора за отрицателно малко време. Станислав Иванов изгря на българската футболна сцена през 2014, когато едва на 15 години вкара на Лацио при честването на 100 годишния юбилей на Левски. За сините крилото се разписа 14 пъти в 89 двубоя. Милена Тодорова завърши 11-та в спринта на 7,5 км на Европейското първенство по биатлон в полския зимен център Душник Издрой. Българката се отличи с четвърто бегово време, но грешка във втората стрелба не й позволи да се намеси в борбата за медалите. Още спортни новини очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Следва предаването още от деня с Поли и Златарева. Довиждане и приятна вечер!